Блаже, я чодам на зумба, ме чека другачките. Ай, чао, сърска. Много да скършиш. Блаже, Блаже, другачките ме чекат, няма много време, чудам на йога сърска. Чао, чао, чао. Йога. Ще оде там, се чепате се. Йога. И ти кажеш барда реде нула пукшашка неготинци. Блаже, я съм готова, ме чекат чудам на яване на кой, на час. Ай, чао. Чао, сърска. Оди, от и тия коњо 3 пати се јави од прежеска. Čo ja ne znam što ja ona. Трета смена, къде иде, значи смърт ми е. Леле, най-мразам да отдам трета смена. Майко, сега да си легна, брат. Дори не си изпоразбудили бе моята стока. Блажо! Леле, 4 носи! И мои чарапи! Блаженце, сега ще видиш ти. Сега ще видиш, блаженце. Оле! Оле! Джубре едно. Леле, джубрище. Нека шо ми я донел дома, па и у моят кревет ми я легнал. Джубре едно смърдено. Маро, ти откъде почна трета смена дойдеш, само почна си правиш моя. И да не заборавам да ти кажам, майка ти и татко ти дойдоа синоче ти замина на работа. И му после у спалната, няма смисъл, стари човеци. И айде по-скоро иди у собата. Маро, вода, Маро. Мама е неярна. Отидо да я признам. Ядејто ти у фриждерот, само стопли го у микрото. Микрото? Ние нямаме микро.
Вечер мене соно име. Айде, лахот. Каде, Блаже, каде? Аре, красива Марева. Шо ти е, брате? Шо ти е? Айде, играй ми една игра. Детска работа. Каква игра бъде игра? Игрите играме. Малите деца сме, като играем игри. Я такви работи не работеш. Ни са първият, ни са вторият, ни са третият маш. Ти това никой да тиш. Ами, затова и те оставиля, мори. Затова бе. и троица ги смени. Оти ни игри, ни нищо, досадна си му се смачил на човеците от тебе. Айде, бе, Джока тебе, да тиш. Иди, ти играме. Не си ти крива, и аз съм крив. Аз съм крив. Вземи я Мара, стара е Мара. Пари има Мара. Тя забоди само секирата у медот. Забоди я секирата у гомната. Шо? Нищо, шо. Шо мисля? Де мори да играем, айде. И да не пукнеме кандиска. Ще си една тежка за кандисион. Ай сега, как се налутам? Не. Слушай, баба се. Я ям котон. Со различни вкусови се. И сега чуем от темното. И я един по един, че ги става. А ти че погодуиш шо вкусови се. Шо викаш? Айде да го пробни вода. Айде, бре. Чекай, бре, Блажо му оттепа, бре. Полека, бре. Чекай, бе, Блажо, бе, полека, бе, Блажо. Полека чекай, много Мари. темно туа. Чакай, Мари. Чекай. Ай, ево го кревето, ево го. Ай, седи, Блажо, седи. Абе, ти седи, Мари. Я трябва да стоям. Добре, седи. ево седнувам, ай. Чакай. О, Чакай малко. айде. Шо работиш, бе? Чакай сега, ме. Чакай. Море, Блажо! Как го найде вие? Джоа, пресълни чушки с урда. Чакай, Мари, не ми е ставен. Море, Джо, бре! Ти от кога не спенят, бре?